приятели! Днес сме на морето в град Черноморец и ще ви представя ето този прекрасен хотел. Добре дошли в хотел Парадайс. Насладете се на разходката. Да стартираме с едно от най-големите предимства на нашия хотел. Откритият му басейн, в който може да релаксирате, плувате, спортувате или забавлявате с любимите си хора. Хотелът има още външен бар, както и обособено място за хранене и почивка. Хотелът е с площ от 950 квадратни метра и разполага с рецепция и леглова база за 48 гости, разпределени в 17 напълно оборудвани стаи. Всяка стая е озаведена с климатик, телевизор, хладилник и собствена баня с тоалетна. За улеснение на персоналът, хотелът разполага с голяма професионална оборудвана кухня. Също така, хотелът е снабден с соларна система, която затопля 1000 литра вода. Имотът се намира на 300 метра от плаж Черноморец, на 400 метра от плажа, удостоен с син флаг Simple Beach и еко къмпинг Черноморец и само на 5 минути с кола от един от най-популярните български плажове къмпинг Градина, на 5 км от град Созопол и 42 км от летището на град Бургас, което дава прекрасна възможност за привличане на чуждестранни туристи. Самият град Черноморец разполага с всичко необходимо за едно прекрасно прекарано лято. Това беше хотел Парадайс. Истински рай, нали? Контактите ни са в описанието. Не се колебайте да ни потърсите.